Здравейте, здравейте в EGP, естетична клиника в Лондон. Днес много ще се радвам да отговоря на най-често задаваните въпроси от моите клиенти при консултация и посещение в моята клиника в Лондон, EGP. Нека започнем с първия въпрос. Ще изглеждаме ли естествено или ще си личи, че съм си направила нещо? Това е едно от най-често задаваните ни въпроси. Добрата естетика подчертава, не променя. Целта е свежестта, баланса, здравия вид, а не да се прекалява. Тоест, започваме от здрава кожа, свежа и оттам, ако имаме нещо да коригираме, ще използваме филъри и ботокси, за да подчертаем красотата, а не за да променяме вашите натурални черти. Вторият от най-често задаваните въпроси, това е: прекалено рано ли е да започна или вече съм закъсняла? Няма точна възраст, има правилен подход спрямо състоянието на кожата, типа на кожата, състоянието, лайфстайла. Това вече се преценява от самия практишънър, от самият практикуващ, според, разбира се, квалификацията и опита. Трябва да имаш опит и квалификация, за да можеш да прецениш кое е най-доброто и най-доброто за кожата и най-точното време, в което да се извърши всяка процедура. Каква е разликата между поддържане на кожата и коригиране на проблеми или щети на кожата? Поддържането започва с здравето на кожата. Поддържането запазва това здраве на кожата, а корекцията се фокусира върху видими промени, като загубен обем, пигментация, отпуснатост на кожата. Най-добрите резултати, според толкова години опит в нашата клиника, е от, да кажем, комбинацията от двата подхода е най-добър. Четвърти въпрос: по-важни ли са процедурите или грижата у дома? Колкото и да ми се струва така много очевиден отговора, всъщност, нека кажа, те работят заедно. Процедурите създават промяната, а грижата от дома това я поддържа. Това е много важно да се комбинират двата подхода едновременно. Пети въпрос: как да разбера от какво наистина имам нужда, а не какво ми продават? Продажбата на пакет не е проблем. Важното е да има логика, етапност, доверие. Често най-добрият резултат е една, да кажем, започвате с едно базово почистваща терапия, за да усетите подхода, самия практикуващ, реакцията на кожата и просто да усетите дали има тази връзка между вас, връзка в смисъл на доверие между вас и практикуващият. С някой от вас сигурно тук ще се разпознаят защо при някои хора резултатите траят по-дълго, а при мен не, например. Защото резултатите зависят от начина на живот. Колкото и да искаме да не искаме, само на генетика не може да разчитаме, но и начина на живот определя резултатите. Това са стрес, хормони, самата грижа за кожата, дали сте постоянни, не зависи само от процедурите. Седми въпрос: болезнено ли е и какво реално да очаквам? Някои процедури наистина се усещат повече, други почти не се усещат. Честното обяснение на този, който практикува срещу вас, човека, който практикува срещу вас, трябва да обясни какво всъщност е реалистичното преживяване от всяка една процедура. Кога ще видя резултатите и как се развиват във времето? Нека ги разгледаме едно по едно. При филърите има такъв моментален ефект, т.е. виждате веднага резултата, но най-реалистично се вижда след около 2 седмици, когато продуктът, т.е. хиалуроновата киселина, която съдържат филърите, се интегрира с нашата кожа и започва да колаборира с нашата хиалуронова киселина, която имаме естествено в кожата. Ботоксът също му трябват около 2 седмици, за да напълно да се прояви ефекта. Затова сериозните специалисти винаги правят контролен преглед след около 2 седмици. Нека поговорим сега за регенериращите процедури. Регенеративните терапии работят постепенно. Първо се вижда свежестта, а истинската трансформация се вижда с времето, особено когато сравните снимки от предишни години. Така, като давам пример за такива терапии, това са вампирския фейшъл със собствената ви плазма, PRP и вашите екзозоми, така наречените аутологос екзозоми. Въпрос номер 9. По-добре ли е процедурите да са поетапни
или комбинирани. Тук няма универсален отговор, всичко зависи от вашата кожа, от целите и разбира се, тук трябва да се направи специален индивидуален план. Да се започне, да се знае от коя точка се започва, до коя точка искаме да стигнем, до кой е резултата, за който ние всъщност сме дошли в клиниката. Въпрос номер 10. Какво е умна инвестиция в лицето? Умната инвестиция е в качеството на кожата, структурата и дългосрочните резултати, а не в тенденции и бързи резултати. Много благодаря за това, че бяхте с мен и се надявам да съм отговорил поне на един от въпросите, които може би сте си задавали вътрешно или сте задавали на консултация, ако сте ходили по естетични клиники или въобще сте се замислили за някаква естетична процедура. В нашата клиника ние предлагаме безплатна консултация точно за това, защото искаме да го направим като един откровен разговор, където да не се чувствате притиснати от това какво да ви се продаде, какво трябва да направите. Просто искаме да ви отговорим най-откровено и професионално на вашите въпроси, за да можем да ви помогнем по начина, че да удовлетворим вашите очаквания за резултати. Така че заповядайте, всички контакти ще оставя под това видео, възползвайте се, консултацията ни е безплатна, видеовръзка или на място в клиника.